Това е на Петя телефона, его това на този Киреш. Така, значи Геннади мога да ти излъгал. Мога да ти излъгал, защото от 9:20 не са тия при половина, като споделите са се говорили. Той си бил вкъщи! Кой си бил вкъщи? Този нали го чака? И какво? И не говорил с него ли? Извинявай, че те безпокоя, Геннади дойде ли при теб? Той е в почта му. Нали се разбрахме 9 часа да се видиме тая вечер? Кой ти каза 9 часа, че ще се прибереш? Добре, утре в колко си на работа? Вечерта? Губиме цял ден, човек, искаме да... Момчето е на работа, как да се откъсне от работа и да дойде? Днеска четвъртък вечерта, след работа, ето, за това говоря. Той ни изиграл. Говорихме след работа, след 5 часа говорихме. След 5 часа говорихме. О, хайде, като си дойде, си видиме сега. Той те чака там пред вас и просто сега си тръгва насам. Нали го е чакал? Какво каза? От моя телефон му дай да ми се обади на тези ми педерастки глас, извинявай. Не му бе отказан час. 5 часа се говорихме след работа, четвърти го чета, дойдем с парите. И той да е там. А утре сутринта на работа до 7:30 черта. Цял ден пак ще изпуснаме. Сега ги намират такива ненормални цели, братче. С конкурс ги намирам. Да. Те ми годината да еба, тъпа да еба. Писаваме тук са някакъв GSM. Това, кой ще е? Такъв бе. СМС. Аман.